На 7 април, вторник, по Черноморието ще продължи да духа умерен до силен североизточен вятър и вълнението на морето отново ще бъде 4-5 бала. При вечер вятърът постепенно ще започне да отслабва. Времето ще е предимно слънчево. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 8 градуса, а максималната ще достигне 14. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от минус 2 градуса в Шумен до 8 за Бургас, в Русе 0, а в Добрич 3 градуса. Най-висока ще е максималната температура на въздуха в Русе цели 17 градуса, в Бургас 12, в Добрич 14, в Шумен 16 градуса. Температурата на морската вода ще е от 9 до 10 градуса. В сряда във Варна ще е слънчево, но максималната температура няма да е по-висока от 11 градуса. В четвъртък времето ще се запази без съществена промяна. В петък очакваме чувствително повишение на максималната температура, което ще достигне 17 градуса и отново ще е слънчево.